Един Land Cruiser искам да ви покажа, който точно преди да дойде при нас е минат на Песъкострои, оттам ръждопреобразовател и боя. И докато дойде човека от Пловдив до София, ето го. Иначе Евола, човека иска да си я направи перфектно джипката, но разбира се изискват и малко по-различни процедури. Особено вътре в кухините няма как с песъкострои да се направи каквото и да е. Ще се опитам да ви покажа. Ето го вътре. Пак това е в добро състояние, самия джип, но трябва малко по-различни условия да му се извършат, тъй като буквално докато дойде от Пловдив до тук, ето го. Не знам какъв е бил това песъкострои, където ръждата отдолу си остава. Това е буквално колата мирише на боя, тук ще бъде дисана. И така, почваме го лека по лека.